Здравейте, вие сте с предаването без формат. Женското здраве и стереотипите на обществото е темата на днешният ни епизод. Какво представляват стереотипите като феномен? Как те предопределят здравето ни? И как могат да бъдат преодолени, за да не отключим едно или друго заболяване? Отговорите на тези въпроси ще търсим днес в студиото ни гостува психотерапевтът Кремена Станилова. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Какво представляват стереотипите като феномен? Започнем от там. Стереотипите се отнасят до определени категории хора и обикновено са много дълбоко вкоренени вярвания и митове по отношение на това как тази категория хора се държи, какво да очакваме от нея, какво може би преживява. И тези стереотипи винаги са вкоренени много дълбоко на вербално, визуално, писмено ниво. Тоест, ние по всички параграфи тези стереотипи могат да ни въздействат без дори и да се усетим. Да кажем, възрастните жени са такива или онакива, ромите са такива или онакива, мъжете са такива, жените са такива, да речем, швейцарците такива, пък българите онакива. Тоест, винаги имаме някаква представа, която дори се възприема като неоспорима, без да се обръща внимание на това какъв е индивида, индивидуалните качества, въобще до отделния човек. По какъв начин стереотипите засягат здравето на стереотипизираните хора? Интересно е, че стереотипите до такава степен проникват в системата за вярвания, те са интроектирани в дадения човек, че има доста изследвания, че вярвайки, ако вярваме, че определени неща са такива, цялата ни биохимия и цялото ни поведение тръгва да вибрира в тая насока. Тоест, ако, тъй като темата тук е женското здраве, ако ние вярваме, че една зряла жена не може да се държи свободно, нали, не може да танцува свободно, съответно тя ще спира това поведение, но вътре потребността ѝ е да бъде, нали, да танцува, да се забавлява и така нататък. Когато ние вярваме в определен стереотип, ние потискаме определени поведения, съответно вкарваме тялото в някакъв хетеростазис, т.е. неравновесие, и съответно подсилваме определени други поведения. И когато в природата нещо е небалансирано, то винаги избива в някаква симптоматика, било то на психично или пък на физично ниво. Как епигенетиката обяснява ролята на средата и очакванията върху гените и как можем да подобрим здравето си, променяйки нашите навици? Много е интересно. Благодаря ти за този въпрос, защото епигенетиката е една от най-бързо развиващите се науки. Тя изследва влиянието на средата върху нашите гени и така наречените генетични заболявания. Изследвано е, че ако променяме средата, външната и вътрешната, защото вътрешната среда са нашите мисли, вярвания, или пък околната среда, в която живеем, хората с които живеем, ние можем да променим определени гени, разбирайки като проявленията на тези гени. Сега ще дам един пример точно с около тази тема, защото примерно в нашата култура и въобще западната култура се вярва, че жена над 35 години вече не е съвсем годна да зачева. Интересно е, че една от холистичните гинеколожки, доктор Нортръп, изследва този феномен и тя казва, че в Америка една общност от ирландски заселници, потомците са ирландци, живеят много затворен живот. В началната и практика на гинеколог се наблюдава един феномен на жените между 40 и 60 раждат поголовно. Т.е. те не влизат в менопауза, раждат, и основната грижа на тази общност е била как да спрат да раждат, а не как да ги стимулират да раждат. Когато започва да разговаря с тях, стига до извода, това е някаква общност, приличаща малко на мишката общност, толкова затворена и спазваща определени традиционни вярвания. Тя констатира, че в разбирането, в вярването на тази общност е
няма това, че жената трябва да цикъла и да спре на определена възраст, нито пък, че фертилността намалява след 30 и някоя година. Интересно е, че тя казва, че ако човек промени тази вяра, примерно една западнячка, която вибрира в тази посока, на 35 започва да ми намалява яйчниковия резерв и така нататък. Да, истината е, че не сме толкова фертилни, колкото на 20, но това не означава, че не може за зачеването необходима една яйцеклетка, а не много яйцеклетки, така или иначе. И тя казва, че този процес е обратим, ако ние в резултат на начина ни на живот, намаляне на стресовите фактори, вярванията, че не съм достатъчно, не съм стара, за да направя, за да зачена, могат да обърнат определени хормонални показатели, което се наблюдава. Когато се, тъй като фертилността, примерно при жената, е, тя не е отделна, яйчниците не са отделни от хипофизата. Тоест, хипофизата е първото нещо, което реагира, когато ние сме под стрес, когато мислим по определен начин. И ако тази връзка хипофиза и яйчници е добра, ние можем да продължим да функционираме до определена възраст. Разбира се, че устаряването на клетките е факт, но да стигматизираме възрастовата група 35, че вече устарява и не може да зачева, има изключително много случаи след промяна на живота, след промяна на вярванията и следвайки здравословен начин на живот, жените раждат по естествен начин, въпреки че са имали изключително много опити за инвитро процедури. И медицината е отсъдила, вие не можете да раждате. И интересно е, че това се случва дори и при жени на 20-20 и няколко. Нали? Така че намаление яичников резерв не е симптом само при зрели жени, има го и при 20 годишни. И по-скоро трябва да видим какво се случва с външния свят, с околната среда. И ако променим околната среда, т.е. начина по който живеем, начина по който се храним, начина по който отнасяме към хората и към себе си, тогава всъщност може да променим някакви предразположености. Кои са основните стереотипи, които определят живота ни като жени? И как те предопределят най-широко разпространените напоследък болести, рак на гърдата, миоми на матката, проблеми с щитовидната железа, както казахте, намален фертилитет? Интересно е, че един от основните стереотипи за жените е, че жената трябва да бъде даваща. Т.е. тя трябва да се грижи за другите и да слага кръст на собствените си потребности. Той толкова дълбоко е вкоренен в живота на съвременната жена, че тя много често, въпреки че много жени се събуждат в момента и се опитват да балансират грижата за другите с грижа за себе си, но много жени първо мислят за децата си, за партньорите си, за близките си и отлагат собствените си потребности. Не случайно гърдите са... каква е функцията на гърдите? Нали, хранещата функция, да нахраня, да обгрижа, и рака на гърдата се появява при жени, които са преекспонирали майчината си функция. Прекалено обгрижващи са? Прекалено обгрижващи, т.е. забравящи себе си. Постоянно интересуващи се дали са добри майки на децата си или дали са добри партньорки, защото лявата гърда обикновено се свързва с детето, или собственото или вътрешното дете, как храня собственото си дете, вътрешно говорим, дали си давам потребностите, които имам нужда, дясната е с партньорските взаимоотношения, дали добре партнирам първо със себе си, дали съм преекспонирала нещо, дали нещо ми куца в партньорските взаимоотношения, защото един от основните дисбаланси в партньорството е баланса даване-вземане. Кой дава, кой взема, дали повече вземам, пък по-малко давам и обратното, дали давам повече и по-малко вземам. Да кажем, една миома е много често срещана при жените след 40 години. Защо? Точно заради този стереотип. Защото след 40 вече може би не мога да забременявам. Може би аз съм си родила децата и повече. Този орган не ми трябва. Но там долу се намира не само сексуалността ни и репродукцията, разбирана като произвеждане на деца, а като творчество. Как раждам разни неща? Как творя нещо. И когато жената е пълна с тази творческа енергия, но
ума и забранява да прави това, нали, да ражда някакви неща, самата миома прилича точно на дете, което расте в утробата на майката, и то взема такива размери, че рано или късно тази матката се маха. При щитовидната жлеза много, много често жени се срещат с синдрома на Хашимото. При Хашимотото имаме нещо, един друг стереотип. Освен че жените са много обгрижващи, те не могат да отстояват себе си. Какво означава това? Щитовидната жлеза е, какво е? Щит. Как отстоявам себе си. И когато не изговарям собствената си истина, когато мълча, трябва да следвам правилото, че да съм жена, аз трябва да съм мила, добра, разбираща, кротка, да не повишавам тон. Да, но тук всъщност гърления център е центъра на нашето изразяване. И когато много често стискаме собствената си истина, ние тази агресивна енергия, която витае в тялото ни, която е изключително агресивна, защото има много висока киселинност в тялото, тя се обръща срещу нас. Тоест, тялото разпознава нещата като автоимунно заболяване, почва да гризе, щитовидната жлеза. Тоест, разпознаваме себе си и части от себе си като врагове, а не навън това, което ни притеснява. И много често жените, които имат някакъв проблем с щитовидната жлеза преди да е изядена от този синдром, ако се научат да казват собствената си истина и не робуват на този стереотип, много често разни възли, които имат, изчезват. Тоест, когато пуснем енергията през определения орган, другото нещо е диабета, защото доста жени в определена възраст след 35 развиват и диабет. Диабета пак е свързан с този стереотип. Първо, да контролирам всичко. От мен зависи всичко. Децата, мъжа, къщата, дори и изхранването. Жената забравя да си дава сладостите на живота. Постоянно е в много високо мисловна енергия, постоянно е под стрес. Панкреаса съответно е много натоварен и рано или късно той започва да дава отбой. Така че онова, което е много важно, жената да се зададе въпроса на какво робувам, на какви представи робувам, как тези представи диктуват поведението ми, как те блокират тялото ми в определена една или друга насока. Интересно е, че като зачекнахме темата за възрастта, примерно изследвано е, че жени, които приемат менопаузата, първо не мислят за менопаузата, че им е дошло времето, при тях цикъл спира на един много по-късен етап, без изобщо да има горещи вълни. Докато жени, които около 40 смятат, че вече им е дошло времето и очакват този момент, защото така е казано, медицината работи с тези, нали, с някаква представителна извадка. Интересно е, че точно авторката на Женски тела, Женска мъдрост, тази, която споменах, Кристиан Нортръп, тя казва, че това изследване за устаряването на женската репродуктивна система е от 18 век, когато продължителността на живота е била около 45-50. И всъщност това продължава в медицината да се дебитува и да бъде без да бъде подлагано на критичност. Интересно е, понеже зачекна и темата за инвитро, много интересно е, че ако екипа, защо много инвитро процедури не успяват. Наистина, много жени опитват, защото ако лекарски екип също робува на тези интроекти, има едно психологично изследване, че и свидетеля в опита влияе на резултата на опита. Тоест, от една страна жената вибрира на това, може би съм стара, може би няма да успея, може би яйцеклетките ми не стават и така нататък, но ако и лекаря вярва, че жената е стара, това влияе на резултата инвитро процедурата. Затова е много важно да се общува с медицински екип, за да видим дали не си пречим взаимно. Естествено, медика прави най-доброто според неговата представа, но подсъзнателните ни нагласи блокират и дават този резултат. А как могат да бъдат преодолени тези стереотипи, свързани с възрастта, за да можем да се предпазим от заболявания?
Ами когато спрем да спазваме тези стереотипи, примерно какво се казва? Жената на определена възраст след 40 трябва да се пострижи с къса коса, защото изглежда дългата по-млада. Коса я прави възрастна. Ами хубаво, ако тя има една красива коса, която в никакъв случай не я състарява, повечето жени започват да си постриват по-късо къси косите или черният цвят състарява. Не е задължително. Тоест всичко е много индивидуално, но когато, примерно, една жена отреже косата си къса, късата коса вече ни придвижва към една асексуалност. Дългата коса се свързва с буйност, с сексуалност, с привлекателност и така нататък, с свобода. Късата коса по някакъв начин ни рамкира, прави ни асексуални. Ако една жена повярва в това нещо и не погледне в действителност дали пък дългата коса ни и отива, никой няма да каже на една София Лорен, пострижи си къса косата. София Лорен до 80-те ходи с дълга коса, просто защото и отива. Една Джейн Фонда ходи с къса коса, защото и отива. Но това са вечни жени, които не робуват на тези стереотипи. Другото нещо е, има изследване, че ако жените отказват да се държат по начина, по който очакват от тях, да ходят с дрехите, които очакват от тях, нали, хайде малко по-тъмни цветове, хайде сега пък да не ходите по забавления и по дискотеки, или пък да ползват зрелите жените, да кажем, от така наречената трета възраст, около 60 години, ако почнат да ползват отстъпките за тази възраст, започват да се сдухват много по-рано. Тоест има там разни ваучери, 55+, отстъпки за екскурзии. Доказано е, че ако жената започне да ползва това, то и за мъжете е така, аз го наблюдавам при възрастни мъже след 75, които преживяват някакъв такъв момент здравословен, и те им казват, това в собственото семейство съм го видяла, и казват, хайде сега с бастун, трябва да ходиш, защото краката ти в момента не те държат. Наблюдавала съм го това, той отказва да ползва бастуна и да, проходи. Ако обаче беше взел бастуна, щеше да се опира на този бастун и нямаше да може да върне тази си виталност и да може да се обслужва сам. Тоест, трябва да оставим индивида да преценя кое е за него и кое не. Казахме, че е много важно да преодолеем стереотипите на възрастта и въобще стереотипите за това какво трябва да представлява една жена. Много е лесно да се каже, но как наистина да влезем в това? Защото едва ли само с повтаряне на убеждения ще се случи? Как наистина да разчупим стереотипите и предразсъдъците? Е да действам. Ако нещо ми доставя удоволствие да го правя, а не да чувам, че вече времето ми е минало. Примерно, наблюдавам жени, които са родили децата си и са понапълняли. Знам, че не се харесват, нали, то си личи по поведението, но те казва, аз вече съм родила детето си, така че всичко е, нали, взела съм, дала съм. Всъщност, погледни се и виж, ти освен майка си и жена, нали, ако не се харесваш, подложи се на определен тип хранителен режим и си върни тялото, и спортувай. Или пък, ако си на 55+, ако децата ти казват, че не ти отива да правиш това и онова, защото понякога децата са големи тероризатори. Те дори се срамуват от възрастните си родители, че се държат по определен начин. Просто да се запитате какво иска младата жена в мен в момента, защото в нас има и мъдра старица, има и млада жена. И ако младата жена в нас иска да ходи на йога, иска да ходи да танцува, иска да ходи на екскурзии, иска да ходи на срещи, да се държи сексуално, т.е. да на практика да обслужваме младото ни аз. Разбира се, има комични случаи, жени, които не им отива къса рокля, да кажем, но те все още не могат да се разделят с този имидж. Просто да се вслушваме кое ни отива и кое не, но все пак и да питаме вътрешното си аз. Интересно е,
Наблюдавах едно интервю с една жена, която е бивша балерина, но около 90 и няколко. Тя е танцьорка, имаше разни клипчета в интернет. И те в това интервю 20-годишната водеща и каза: ма ти си цяло чудо и загадка. Как успяваш? Нито си млада, нито си стара. Много интересно. Нали? Ти си нещо различно. И тя каза: ами да, защото аз знам, че съм нещо различно и продължавам да се държа като нещо различно. Това работи. Така че ако трябва да кажем на всички жени, бъди нещо различно, ако вътрешното ти аз ти казва, извън стереотипите, извън това, което обществото ти казва, защото живота е твой. За да си здрава и щастлива. Да. Много хубав финал на това интервю. Благодаря ви. И аз благодаря. Това беше всичко от днешния Без формат. Останете сетиви и до следващата ни среща.